Законът за изменение и допълнение на изборния кодекс гледа депутатите на второ четене. Управляващи и опозиция сблъскаха позиция още в началото на дебата. На улицата са стотици хиляди хора. И какво искат те? Те искат оставка на правителството и прозрачни избори. Ами ако вземете и ги спечелите, тогава фалшифицирани ли ще бъдат? Съдии от Софийски районен съд протестираха заради проблеми в единната информационна система на съдилищата. Слабостите на системата са две и те са първото в разработката й. Първа реч на Урсула фон дер Лайен за състоянието на Съюза, какво свърши Европейската комисия и какво предстои. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Депутатите гледат на второ четене закона за изменение и допълнение на изборния кодекс. Това става след като парламентът събра кворум на ръба с 121 депутати. ДПС и БСП не се регистрираха, но влязаха в зала, за да участват в дебата. Управляващи и опозиция сблъскаха позиции още в началото на дебата. А как протича дебатът, обобщението сега на място от репортерът ни Милена Кирова? Здравей, Милена! Добър ден! Крехък е днес кворума в Народното събрание, още преди началото на пленарното заседание. От ДПС заявиха, че няма да се регистрират. Заради изборния кодекс определиха случващото се като хаос и настояха за машинно преброяване на бюлетините и машинно разпечатване на протоколите. От БСП от своя страна заявиха, че тези промени в последния момент създават една предпоставка за фалшифициране на вота. Обвиниха управляващите, че за 6 години не са се справили с въвеждането на машинното гласуване. А по другата тема, свикването на Велико народно събрание и промени в Конституцията, от БСП се обърнаха към ГЕРБ с думите да не губят както своето време, така и това на Народното събрание, защото техният проект няма да мине. От ГЕРБ от своя страна заявиха, че се изненадва от думите на БСП за фалшификация на изборите, защото само преди няколко дни именно председателката на левицата Корнелия Нинова беше обвинена за фалшификация на изборите при вътрешнопартийния вод в БСП. От ГЕРБ за пореден път призоваха за спокойствие и конструктивен диалог, така че да се приемат промените в изборния кодекс и да се гласуват изборите след да се гарантират изборите след 6 месеца. От Обединени патриоти пък обвиниха БСП в лъжа, тъй като левицата е заявила, че ще се регистрира при разглеждането на промените на изборния кодекс, а това не се случи, и заявиха, че БСП са се хванали за машинното гласуване като някакво спасение, а всъщност не виждат какво се случва на улицата, какво се случва в гетата при избори. Вижте още. Този наложен от ГЕРБ проект е отстъпление от честността, прозрачността и демократичността на изборите. ДПС е за елиминиране на недействителните гласове, елиминиране на субективния фактор при броене на бюлетините, елиминиране на грешките в секционните протоколи, без да се елиминира възможността за хартиено гласуване, както искат от ГЕРБ. На улицата са стотици хиляди хора. И какво искат те? Те искат оставка на правителството и прозрачни избори. Какво им давате вие с днешните предложения? Казвате им, правителството остава и чрез промените в кодекса гарантираме фалшифициране на изборите, за да се върне същия модел отново. Госпожо Нинова, аз съм изненадан от вашия патос по тази тема. 6 месеца преди изборите да обявите, че те са фалшифицирани, преди да са проведени. Изненада съм не защото го казвате и друг път сте го правила, а заради това, че допреди няколко дни вас ви обвиняваха, че ще фалшифицирате изборите в собствената си партия. Не бива да рушим доверието в изборите. Когато излизаме от тази трибуна и обявяваме, че те ще бъдат задължително фалшифицирани, внушаваме две неща.
че няма смисъл да се гласува на първо място и на второ място, че вие ще загубите изборите. Ами ако вземете и ги спечелите, тогава фалшифицирани ли ще бъдат? Години наред се надува балона за магичното решение на честността на изборите чрез машинно гласуване. Естествено, всички тези, които надувате този балон, пропускате да отбележите европейски опит. Очевидно, БСП, протестиращите, всички останали са се хванали за този проблем като за някакво магическо решение, Бога от машината, който ще спаси българския изборен процес. Вие не виждате какво се случва в гетата, които се купуват. Не подкрепяте нашите предложения за един вид образователен цес. От БСП разкритикуваха ГЕРБ и по друга тема, именно, че вчера изтече срокът, за да се направи предложение за нов председател на Централната избирателна комисия. От ГЕРБ отвърнаха, че очакват именно опозицията да направи такова предложение. Вижте още. Ако вие наистина искате прозрачен изборен процес, ние очаквахме да поемете отговорността и да бъдете коректив на този изборен процес. Видяхме, че не можете да поемете тази отговорност, може би защото бяхте ангажирани с вътрешнопартийният избор и затова ще стартираме нова процедура, но може да се възползвате, да предложите такъв или да изберете някой от неправителствения сектор, който ви се предложи, примерно от протестиращите. А депутатите от ВОЛЯ влязоха днес в пленарната зала с тениски, с надпис «Аз съм Веселин Маришки». Излязоха и с декларация, в която защитиха лидера на партията. От своя страна, от левицата пък, поискаха партия ВОЛЯ да оттегли Веселин Маришки от поста заместник-председател на Народното събрание. В момента депутатите са в почивка, след което продължават обсъжданията по промените в изборния кодекс. Благодаря ти, Милена Кирова, с новините от парламента. Майя Манолова протестира пред парламента. Според нея гласуването трябва да е изцяло машинно и е възможно то да бъде фалшифицирано заради изискването да се броят хартиени отрязъци, които се получават след гласуването с машина. Това, което вчера прие правната комисия, напълно обезмисля машинното гласуване, защото те връщат хартиените бюлетини и протоколите след гласуване с хартиени бюлетини отново ще изглеждат по този начин, по който изглеждаха протоколите след вота в София миналата година на местните избори. Предстои на всеки един кандидат за депутат, на всяка една партия, която се изправи срещу ГЕРБ, да се случи това, което се случи на мен, изправяйки се срещу Йорданка Фандъкова, а именно гласовете на гражданите да бъдат фалшифицирани, да бъдат откраднати. Граждански организации от протестите внесоха в деловодството на Народното събрание искане за диалог с всички парламентарни групи. Според тях липсата на чуваемост е пагубно за стабилността на държавата. Заявяват категорично, че са против проявите на агресия, както от протестиращи, така и от полицията. Опасяват се, че ситуацията сега може да отвори тежка рана в обществото и да доведе до гражданска война. Протестиращите очакват отговор от депутатите. Призоваваме всички депутати да намерят достоинство и смелост да се срещнат с нас, за да им представим нашата гледна точка и нашите искания и да постигнем конструктивно решение за помиряване на народа. България успешно е пласирала две емисии държавни облигации на международните пазари за 2,5 милиарда евро. Това стана ясно от брифинг на министъра на финансите Кирил Ананиев. Сега от Министерството на финансите включваме Александър Марков с подробностите. Добър ден! Да, здравейте. Както ти каза на извънреден брифинг преди минути, финансовият министър Кирил Ананиев обяви, че България успешно пласира две емисии, 10 и 30 годишни облигации на международните пазари за около 5 милиарда лева, 2,5 милиарда евро. С новия дълг правителството ще финансира, обясни финансовият министър, социално-икономическите мерки на кабинета за справяне с коронакризата, очертаващия се бюджетен дефицит от 3% от брутния вътрешен продукт в края на годината или около 3,5 милиарда лева, както и падежи по стари задължения на държавата. Ананиев обясни още, че се очаква известно неизпълнение в приходната част на бюджета към края на годината заради несигурност, свързани с изплащането на концесионната такса на летище София, както и по-ниски приходи от тол таксите. Начинът, по който е проведена тази процедура по поемане на нов външен дълг, според Ананиев, а постигнатата доходност, изгодните условия за страната и броя на инвеститорите, проявили интерес към ценните книжа на страната, дава основание на Министерството на финансите да обяви, че тази процедура е била успех, цитиран в най-новата ни икономическа история. Вижте още. Тя предизвика безпрецедентен интерес емисията в двата и транша сред инвеститорите, което доведе до заявки, които надвишаваха над 4 пъти
обема, който ние търсехме от 2 милиарда евро. Това ни даде основание да увеличим лимита на емисията от 2 милиарда на 2 милиарда и половина евро, разпределени в двата транша по 1 милиард и 250 милиона евро. Тази емисия ще използваме за рефинансиране на съществуващ дълг до сега, за увеличаване размера на фискалния резерв. В това число ще използваме този ресурс за покриване на финансово осигуряване на социално-икономическите мерки, които прие правителството във връзка с COVID-19 и, разбира се, за икономическото възстановяване на страната. Припомням, че през април с актуализацията на бюджета Народното събрание увеличи възможният таван за поемане на дълг от правителството от 2 на 10 милиарда лева. В момента страната е малко над 6. Очертава се и нова актуализация на бюджета в края на годината. Благодаря ти, Александър Марков, с новините от Министерството на финансите. Комисията за енергийно и водно регулиране на закрито заседание утвърди поскъпване на цената на природния газ от 1 септември, като 1 мегаватт вече ще струва малко над 22 лева. Новата цена ще влезе в сила с задна дата. Преди няколко дни и енергийният министър Теменужка Петкова защити поскъпването на природния газ. То се базира на пазарните индекси на европейските газови хъбове към края на август и обменния курс на евро-долар за същия месец на Европейската централна банка. Първа реч за състоянието на Съюза на Урсула фон дер Лайен. Председателят на Европейската комисия говори пред Европейския парламент в Брюксел за постигнатото през изминалата година и предизвикателствата пред общността в бъдеще. Основни акценти в речта са кризата, предизвикана от COVID-19, икономическото възстановяване на Съюза след пандемията, зелената сделка и миграцията. Речта беше последвана от дебат в пленарната зала. А сега, пряко от Брюксел, включваме кореспондентът ни Десислава Апостолова. Добър ден! Десислава, какви бяха основните акценти в изказването на Урсула фон дер Лайен? Добър ден от Брюксел. Дебатът с Урсула фон дер Лайен продължава и в момента. Речта й приключи преди няколко минути. Очаквано тя започна своето представяне с състоянието на Европейския съюз след пандемията от коронавирус. Това, за което Брюксел ще настоява, е създаването на единен здравен Европейски съюз, както самата тя се изрази, което означава повече правомощия на Брюксел и на агенциите на Брюксел, свързани с справянето с трансгранични здравни кризи. В тази връзка тя, разбира се, наблегна и на икономическото възстановяване след пандемията от COVID-19. Брюксел ще настоява за въвеждането на единна минимална работна заплата във всички държави членки на Европейския съюз и ще предложи и законодателни промени в тази област. Разбира се, както и ти спомена, климатът и дигитализацията бяха другите две основни теми, за които говори Урсула фон дер Лайен. Зелената сделка и всички фондове, които са свързани с нея. Специално внимание тя отдели и на справянето с миграцията. Следващата седмица Европейската комисия ще представи новия си пакт за миграцията и от сега фон дер Лайен призова държавите членки да намерят начин този път да разрешат този с години протякащ се проблем в Европейския съюз. Основна част в речта й беше отделена, разбира се, и на състоянието на правовата държава в държавите членки на Европейския съюз. Европейските ценности не са за продан, каза фон дер Лайен. В тази връзка тя наблегна и за нови закони и нови предложения, които Еврокомисията ще направи за защита от дискриминация и за защита на правата на различните хора. Чуйте повече от нея. През изминалия месец преоткрихме колко ценно е това, което ни свързва. Като личности, всеки от нас пожертва парченце от своята свобода в името на сигурността на останалите. А като съюз, всеки от нас се лиши от част от суверенитета си в името на общото благо. Превърнахме страха и разделението между страните членки в увереност в нашия съюз. Показахме колко можем да постигнем, когато си имаме доверие, когато вярваме в европейските институции. Избрахме не просто да поправим и възстановим това, което има нужда от поправяне тук и сега, но да работим за един по-добър свят, по-добър живот и по-добро бъдеще.
Международните теми също бяха част от речта на фон дер Лайен. Разбира се, тя отдели внимание на Беларус и на ставащото там, на отношенията на Европейския съюз с Русия. Тук тя беше много остра и каза, че Европейският съюз ще настоява за приемането на закон Магницки. Освен това, другата важна точка беше свързана с отношенията с Турция, където, както самата тя се изрази, разстоянието между Брюксел и Анкара става все по-голямо. Междувременно днес Европейският парламент тук в Брюксел публикува и 29 въпроса на групата за наблюдение на демокрацията, 29 въпроса към българските власти, които идват след изслушването на 28 август на закрито заседание на представители на българското правителство, на прокуратурата. Софи Инхетфелд, която е председател на тази група за наблюдение на демокрацията, каза преди няколко дни през нас, че очаква възможно най-скоро отговор от българските власти на поставените въпроси. Благодаря ти, Десислава Апостолова, пряко от Брюксел. Съдии от Софийски районен съд протестираха пред Висшия съдебен съвет. Причината е новата единна информационна система на съдилищата, която е в процес на въвеждане. Репортерът ни Иво Никодимов е на място. Иво, защо тази система, която се чака толкова време, предизвика недоволството на служителите на Темида? Добър ден. Системата първоначално в началото на юли беше въведена в няколко, така да се каже, пилотни съдилища с цел да бъде установено има ли проблеми в нейното използване и какви са те, но от 21 август се въведе масово в районните и окръжни съдилища. Оказа се обаче, че достъпът до нея е изключително затруднен, освен с потребителско име и парола съдиите влизат и с квалифициран електронен подпис, което налага много голяма част от работата в системата да се извършва именно от съдиите, а не от съдебните администратори. Освен това, оказа се, системата работи изключително бавно, като са необходими дори няколко денонощия, за да бъде вписано едно съдебно решение и то да влезе в сила. Именно това бавно работене на системата предизвика и това недоволство от страна на съдиите. Вижте още в репортажа, който направихме заедно с Владимир Богдански. Всички съдилища, в които е въведена новата единна информационна система, имат проблеми при работата с нея. Делата се разпределят значително по-бавно, а обработката им често продължава по няколко дни. Слабостите на системата са две и те са първото в разработката й. Не са участвали достатъчно наши колеги, съдии и съдебни служители, които реално работят с нея и е трябвало при писането на проекта и съставането на тази система да участват много активно. Това не се е направило. Второ, тази система е много бавна и затруднителна за тези хора. Така, например, ако свидетел по дело промени адреса си за призоваване, съдията трябва да го коригира на 6 различни места и да повтаря тази операция след всяко заседание, за да е сигурно, че призовката ще стигне до точния адрес. От Висшия съдебен съвет са съгласни с колегите си, че проблеми има. Отваря се екрана, правиш няколко стъпки, след това се връщаш ближе друг екран и така нататък. Надявам се, всичко това нещо се стоят на вниманието на изпълнителя по проекта. Надявам се всички тия неща да се отстранят и да се оптимизира системата, за да може да бъде работеща. Проблемите с системата се отразяват и на работата на адвокатите. Те често са принудени да чакат с дни протоколите от заседанията, за да подготвят своите жалби или искания към съда и подкрепят съдиите в настояванията им за промени. Неефективната система може да бъде много вредна за електронното правосъдие, тъй като може да причини повече вреди, отколкото ползи. Затова техният глас трябва да бъде чут и да бъде оптимизирана системата преди да бъде въведена. Във Висшия съдебен съвет обмислят вариант, в който системата да бъде въведена във всички съдилища, след това да бъде спряна и преработена. Без да затрудняваме съдиите, да се доработи системата, така че да отговаря на абсолютно всичките им очаквания. Може би малкото време, което е дадено за тестване на системата, доведе до това напрежение в съда в момента. Това е основният проблем, но трябва да чуем съдиите. Решаването на всички проблеми трябва да е факт до края на годината, тъй като законът е категоричен, че единната информация система на съдилищата трябва да функционира от 1 януари до година.
в момента на свое заседание Висшия съдебен съвет изслушва експертите от информационно обслужване, които са направили системата. Те твърдят, че са изпълнили техническото задание, което е дадено от предишния състав на Висшия съдебен съвет. Търси се възможното решение. Най-вероятно системата ще бъде въведена във всички съдилища. Веднага след това ще бъде спряна, ще се работи с старата система и до 31 декември ще се изчистят всички несъвършенства на новата, за да може тя да заработи от началото на следващата година. Благодаря ти, Иво Никодимов, за протеста пред Висшия съдебен съвет на магистрати от Софийския районен съд. И към здравната тема, 135 пациенти са постъпили в координационния център за COVID-19 в София от откриването му преди две седмици. Положителна проба за коронавирус са дали 25 от изследвани, 108. Центърът се намира в новия корпус на инфекциозна болница и има за цел да разпределя пациенти със съмнение за коронавирус. Лекарите и екипите на спешна помощ транспортират и преглеждат пациенти, които имат прилежащи симптоми. Няма възрастово ограничение, прегледите и PCR-тестовете са напълно безплатни. Центърът работи денонощно 7 дни в седмицата. Данните за разпространението на коронавируса у нас. 155 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие при направени 4312 PCR теста, което представлява 3,6%. Това показват данните на един информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 127, с което общият им брой от началото на пандемията достигна 13057. Починалите през последното денонощие са 7, като общият им брой е вече 736. Неправоспособен шофьор се заби с автомобила си в стената на заведение във варненския квартал Галата. Пострадал е собственикът на заведението, който е настанен в военноморската болница във Варна. Повече за инцидента ще разберем сега от Петя Иванова, която е на мястото на инцидента. Здравей, Петя! Здравейте, намирам се наистина на мястото на инцидента във варненският квартал Галата. Снощи тук около 21 часа шофьор на лек автомобил губи контрол над него и качва се тук на бордюра и се забива в стената на заведение за бързо хранене. Шофьорът е неправоспособен на 29 години. Движил се е по улицата и докато прави десен завой, губи контрол, след което се удря в заведението. По данни на очевидци се е движил с превишена скорост. По време на удара 53-годишният собственик на търговският обект се е намирал близо до включен фритюрник. Уредът се обръща и залива мъжът с вряща мазнина. При инцидента той получава около 35% изгаряния. За щастие, други пострадали няма. Мъжът е настанен в реанимацията на клиниката по изгаряния в военноморската болница в Варна. Това, което разбрахме е, че състоянието му е стабилно, няма опасност за живота му, но в следващите дни той се нуждае от поне 5 кръводарители дневно и затова неговите близки призовават за помощ. Петя Иванова за катастрофата в Варна. Пожарът, който трети ден бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково, е под пълен контрол. Огънят засегна над 20 000 декара смесена гора, треви и храсти. И днес за област Стара Загора е в сила екстремален индекс за пожароопасност. Пожарът беше на голям фронт от близо 20 км. Огнеборци, доброволци и горски служители 4 дни се бориха с огнената стихия. Работата им бе затруднена от пресечения терен и силния вятър. Тази сутрин върху целия периметър на пожара вече е осъществен контрол. Все още работим от югоизток и от югозапад, за да сме сигурни, че тия огнища, които вчера се събраха, вътре в периметъра. Днес няма да се получат изненади от тях. Екипи на пожарната са разположени на всички опасни точки, а останалите се наблюдават с обходи на всеки половин час. Периметъра е 20 км обиколката на происшествието и трябва да сме изключително сигурни вятъра, който дойде след обед, че няма да има проблеми след това. На място започнаха работа разследващи, които ще трябва да установят причината за пожара. Това ще можем да кажем след като приключат работата си експертите. Работи се по всички версии, но наистина все още е рано да се каже каква е причината. Вероятно, както обикновено, е човешка грешка или немарливост. Предстои установяване на щетите. Това, което е ясно към момента, е, че са изгорели стотици декари борова и широколисна гора.
Антиправителствен опозиционен протест се проведе снощи в Скопие. Той премина под надслов за Европейски съюз, за Македония, за Гоце Делчев. Темите за Гоце Делчев и европейското бъдеще белязаха вчерашния протест в Скопие. Той започна пред сградата на Министерството на правосъдието, след което шествието премина през моста Гоце Делчев и завърши пред Министерството на външните работи. Лидерът на организаторите от ВМРО ДПМН Християн Мицкоски заяви, че патриотизмът не е нито устаряла, нито антиевропейска политика, а македонизмът е не по-малко важен от европеизма. Не трябва да си позволяваме да се превръщаме в територия, каза още той. И посочи, че ръководената от Зорен Заев партия не е за Европейския съюз, а е против европейските ценности. Мицкоски спомена специално Гоце Делчев. Ой, народ! Си го сака Делчев! Затоа што Делчев е символот на Македонија! И ние од Делчев нема да се откажеме! Протестът става преди подновяване работата на експертни комисии на Северна Македония, Гърция и България, създадени съгласно Преспанското споразумение и Споразумението за добросъседство. През този месец имаше серия от антиправителствени протести на симпатизанти на ВМРО ДПМН. А какво време да очакваме до края на седмицата? В студиото е Владимир Ковачев. Здравей! Здравей, здравейте! Необичайно високите температури в последните седмици у нас са към своя край. Още в петък дневните стойности навсякъде ще са под 30 градуса, а през почивните дни ни очаква съществено захлаждане. Температурите ще са с близо 10 градуса по-ниски в сравнение с днес. Подробностите в прогнозите след новините. Благодаря ти. Гледайте прогнозите за времето с Владимир Ковачев. И за финал, в Словения беше открита нова статуя на Мелания Тръмп. Оригиналът от дърво изгоря през месец юли, а новата статуя от бронз. Първата дама на Съединените американски щати е изобразена с вдигната за поздрав ръка. Статуята се намира край град, където Мелания е прекарала детството си. Замисълът на фигурата е да напомня за чуждестранния произход на съпругата на американския президент, който е противник на имиграцията. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!